История за летни вечери край морето. За боси стъпки по летния топъл пясък. За онзи лек бриз, който носи усещане за свобода. За звука на вълните, за смеха на любимите хора и студените коктейли, споделени в безценни моменти, които никога не искаме да свършват. Вдъхновена от магията на морето, тази ръчно изработена шоколадова каричка е създадена като малко произведение на изкуството. Деликатна, елегантна, запомняща се. Всеки детайл носи усещане за лято. Понякога луксът е точно това. Момент на щастие, уловен, красив вкус и спомен за море. Аз съм Силвия и обичам да изработвам шоколадови пачечки. Чао! Поздрави и целувки от мен!